Здравейте, хора! Днеска ще играем Майнкрафт. И тук съм приготвил пържоли и такива работи. И ще убивам зомбита. И така, започваме. Само да ги пусна. Аз предварително направих си диамантен сет. Намерих, също ми бяха останали за 6 диамантени блока. И това е. Тук имам още храна, обаче няма да е пека. И така, само да си сложа храната и кирката за всеки случай, ако ми стане нещо на меча. И ще почна да търся зомбита някъде тук. Ето, намерих крава. Убих я. Там виждам едно прасе. О, също и тук има малко селце. Обаче аз не посмях да го видя. Е така. И така, сега тъкмо ще го видя. Ще го видим. Само да не си изгубя къщата. И сега се връщам. Ще изчакам да стане тъмно. Аз тук музика. Можеш да разпределиш? Ау! Раздели и отваряй. Ама трябва да се разбие преди отваряне, защото лично дъното е пусто. Виж, като е днес на дъно. Виж, това е. Събрано. Така виж, да изчезне. Виж, да? Изби се. Много се разшири това. Ти са полезните работи вътре. Ама ако вече е чисто. Да стане като такъв. О, виж как ми го направи. Виж моето и той моите. Да стане подгастено. Е, готово. Само да не се отвори да се разлети лесо. Не, затворена ли Той ми отвори, само да я помириш. Грейте на звята ще стане малко. Ага. Не, си още не си изчистил. Чакай, душа. Не да говориш. Виж как се получи. Чакай. Нали?
Така. Ще търся зомбита. Като гледам, почна да става вечер. Излезе мъгла. Така. Чупим цвете за всеки случай. Аз ще търся ендермани, зомбита, крипъри и такива работи. Ще убия и това прасе. Ще изгуби. Така, не съм се изгубил, ами просто чух по-нататъка. Като гледам, слънцето започва да залязва и след малко ще дойдат зомбитата. Тя така трябва да седи. Няма да спа. Тук виждам един крипър. Вилъджър ме нападна. Убил го. Първи левел съм. Така. Ами, намерихме вилъджър. Нали, зомби селянин. Намерихме и крипър. Ето паяк. Паяк, 2 паяжни за въдица. Ето още един паяк. За един лък, ако още един паяк ми даде, още една ще се направи лък и паяжина. И аз пък паяжна въдица. И така ще ловувам с лъка и въдицата. Тук някакъв крипър гръмнал някакви релси, дето не знам откъде са. Ударим един път, ама нищо. Зомбите с златна и скелет с златна броня. Ама аз имам тъма. Може ли да го дадеш на мама? На мама. Не, да го дадеш на мама. Ага. Виж какво си. Да, знам, бях с пържола. Някой ме напада ужасно. Аз ще взема да бягам. Тук вътре. Скелет бе! Аз като казах, че ще търсим скелети. Да е. Ти скелет мръсен зомби! Ти скелето мръсено зомби! Да мреш, обукука си мръсен! Звънш, не. Сега ще удрем само зомбито.
ще му вземем бронята, защото на мене не ми трябва броня, защото аз имам диамантен сет. Тук бях видял още едно зомби с диамантена броня, магиосана каска и магиосани панталонки. Така него го убих. Крипър. И съм 4-ти левел. 4-ти левел съм. Тоест крипър гръмна точно до мене. Юпи! Може да направя въдица. И лък. Това е хубавото, само трябва да спазя къщата да ни гръмне някой крипър до нея. Ти като дето тогава се гръмна, значи няма гръмна ти. И... 17. И ще бием тази краба, след като убием този скелет на 2 удара. Така ще хапна една-две пържолки да ми се възвърнат. Нещо ме удря, той зомби ще ме убий. Добре, че си бях сложил храна. Иначе щях да умра от глад и да ям ротофлеш, кожа на зомби, когато я ям по някой път почва на човека да му става много зле. Може и да направя TNT, ако убия достатъчно скелета. Ако те ни гръмват, нали? И аз пък скелети крипъри ще направя TNT, ако ни гръмват. И така, както казах, ще убия тази крава. И така ще бия още зомбита. Той къде е? Бъде майка. За вкъщи. И така, както видях, горе на покрива се е качил някакъв скелет горе на покрива. И инвентара ми е почти пълен. Мислех да си изхъбя няколко неща, защото този скелет и сега ще ме бутни. Аз го... къде падал е? Уби го, взех му бронята. Видях зомби. Да, зомбито го видях. Виждам и скелет. Чакайте да го изненадам. Ето го е. Ето го тъпия мръсник. И мисля това да е целият клип. Довиждане. Аз бях знака. Вие бяхте моите табелки. Довиждане.